Здравейте, аз съм Славчо Панов, SEO оптимизатор на сайтове за търсачки. Това нарочно го казах така, заради текстовата транскрипция отдолу под видеото. Работя за уебсайт дизайн, на гости съм в Клокси, а днес ще ви дам изключително интересна и полезна информация за анкър текстовете. Какво е анкър или котвен текст? Това е видимия и кликаем текст на всяка хипервръзка. Защо това е важно? Докато линковете имат някакво значение, а те в момента за Google играят доста съществена роля, и анкър текстовете ще имат своята роля също. Те са неминуемо свързани с всяка една хипервръзка. Сега, тук трябва да ви кажа, че преди появата на първия алгоритъм Penguin, точно анкър текстовете играеха ключова роля за това Google да разбере кое е важното съдържание за дадена страница и ключовите думи. А пък сега, точно тези котвени текстове биха могли да бъдат една добра предпоставка за наказание. Ето, казах ви го. А пък подобни неща бихте могли да прочетете в някои специализирани за целта медии. Но нещата не стоят точно така. Поне в момента на заснемане на това видео. Виждал съм, сигурен съм, че и вие сте виждали, едни кръгли графики с процентни отношения на това колко и какви трябва да бъдат вашите анкър текстове, за да изградите един хубав, богат, правилен, разнообразен анкър профил и, разбира се, да се предпазите от наказания. Проблема обаче не е в процентите. Проблемът е в бройката и в непрофесионализма, неправилното преценяване на ситуацията. Веднага давам пример. Представете си, че към вашия сайт има линкове от 10 домейна, като половината от тях са с абсолютно еднакъв анкър текст, а именно на най-важната ключова дума или фраза за вашия бизнес. Това е абсолютно възможно, никой не би го спорил, дори и Google. Сега, същия пример, само че към сайта ви водят линкове от 100 домейна, като половината от тях са с абсолютно еднакъв анкър текст на важната ключова дума. Това също е възможно, макар че вече започва да става леко подозрително. Последно. Представете си, че към сайта ви има линкове от 1 милион домейна, като половината от тях са с абсолютно еднакъв анкър текст на важната ключова дума или фраза. Това вече е очевиден и брутален опит за манипулация на резултатите в търсачката и почти сигурно наказание. Обърнете внимание, че и трите примера като проценти са абсолютно еднакви. А ето сега и 9-те типа анкър текстове, които бих ви посъветвал всеки един уважаващ себе си анкър профил да има в полза на успешната ваша SEO стратегия. Бранд. Обикновено компаниите налагат изписването на брандовете им да става само по един и същи начин, което е правилно, но е възможно да се види, например при нас в България, изписване както на кирилица, така и на латиница. Може да срещнете само с малки или само с главни букви. Ако бранда е повече от една дума, възможно да го видите написан отделно или слято, срещат се и абревиатури. Значи, бранда като анкър текст е изписването само на бранда върху самия линк. Нищо друго. Един от най-добрите, най-силни анкър текстове. Ползвайте смело, без да се притеснявате. Домейн и вариации. Става дума за всички възможни начини за изписване на вашия домейн. Например, вашия сайт.com или www.vashiasite.com, http www.vashiasite.com, http www.vashiasite.com, накрая може да има наклонено тире, може и да няма https и така нататък и така нататък. Наистина всеки един възможен начин за изписването на вашия домейн.
Също силен, натурален, правилен начин. Използвайте смело. Общи анкери. Такива биха могли да бъдат следните. Вижте тук сайта, кликнете тук, хубава публикация по темата и някакви други такива подобни. Добри са само като разнообразие на анкер профила в един по-малък процент. Ако прекалите с тях, това би могло излишно и съвсем безсмислово да разводни вашия профил, което няма да докара нищо добро. Връзки чрез изображение. Чудесен начин за диверсификация на вашия линк и анкер профил. Google ползва alt-таговете на изображенията като анкер текстове. Ако дадено изображение няма alt-таг, то се получава нещо, което се нарича no text anchor или no anchor text, което всъщност е чудесно. В една перспектива би могло да ви донесе добри дивиденти за вашия бранд. Не оставайте с впечатление, че съм ви посъветвал вашите изображения да нямат alt-тагове. Напротив, нека да си имат, но някъде там една снимчица, която сте решили да изиграе ролята на no text anchor, само тя може да няма. Значи, обобщавам, тук имаме два варианта. Анкър чрез изображение с alt-таг и анкър чрез изображение без alt-таг. И двата са интересни, ползвайте ги, но не прекалявайте с тях. Бранд плюс ключова дума. Още един чудесен начин, който хем съдържа вашия бранд, хем важните за вас ключови думи. Какво повече може да се иска от един анкър текст? Ще дам пример от нашия бранш. Оптимизация на сайтове от вашия бранд. Или SEO услуги от вашия бранд. Вашия бранд тире SEO оптимизация на сайтове за търсачки. И така нататък, и така нататък. Точно съвпадение. Внимание! Това е анкър с точното съвпадение на важната за вашия бизнес ключова дума. Тези анкъри имат мощта да влияят на класирането в търсачката, но също така имат и силата да водят до наказание. Затова внимавайте с тях. Ако искате определена страница да се класира по-напред, например на фразата дигитален маркетинг, то може точно тази фраза да бъде анкър текста, който води към определената за целта страница. В момента положението е малко разпуснато, но не разчитайте много на това. Съвсем скоро ще се появи някоя актуализация на любимите ни алгоритми и ако сте прекалили с нещо, с което не трябва, то е много вероятно да последват наказания. Пак повтарям. Внимателно с тези анкър текстове, нека да бъдат един малък процент от общия. Частично съвпадение. Единствената разлика от частично съвпадение с следващата точка 8 е, че тези вие ги измисляте, а долните ги откриват определени инструменти. Ако важната за вас е, за вашия бизнес ключова фраза е дигитален маркетинг, то ето какви биха могли да бъдат анкерите с частично съвпадение. Научете повече за дигиталния маркетинг. Пълен гайд за дигитален маркетинг. Чудесна публикация за онлайн маркетинг. И така нататък. Семантични текстове. Нека приемам, че важната за вас ключова фраза е дигитален маркетинг, то ето какви биха могли тогава да бъдат и семантичните анкъри. Дигитален маркетинг обучение. Дигитален маркетинг примери. Онлайн маркетинг или дигитален маркетинг и социални медии. Много лесно можете да ги откриете с помощта на Google Suggest, Keyword Planner и други подобни инструменти. Тези двата, които ви споменах, са абсолютно безплатни. Връзки с дълги текстове. Добри са
всъщност те доста приличат на така наречените long tail ключови фрази, което ги прави да изглеждат съвсем натурални. Състоят се от няколко думи, понякога може и малко повече. Например, 4, 5, 6, 7, 8 думи. Ще дам и два примера. Дигиталният маркетинг – задължителна част от off-page оптимизацията. Или какво трябва да съдържа вашия дигитален маркетинг микс. Така, това бяха 9-те типа анкър текстове, които бих ви посъветвал вашия анкър профил да има. А ето и нещо важно, което е добре да знаете и да не забравяте. Релевантността е кралицата на линк билдинга, респективно на анкър текстовете. За да получите най-добри резултати от това, което правите, разположете в близост до вашите анкъри ключови думи, но съвсем смислово, разбира се. Нека да звучат съвсем правилни и нормални изречения. Да отдадем дължимото и на разнообразието. Разнообразие и релевантност не са синоними, но чудесно се допълват. Ако изграждате връзки към даден сайт и се сетите само за тези две неща, съобразите се с тях, то има добър шанс това, което правите, да постигне успех. И на последно място, но не и по значение, ако искате да сте сигурни в успеха на вашата SEO стратегия, да изградите един наистина силен, богат, разнообразен анкър профил и да се предпазите от наказание, използвайте като най-голям процент брандовите анкъри, последвани от домейна и неговите вариации и така нататък и така нататък. Хватката е големия процент да е зает от такива анкъри, които изглеждат съвсем правилни и натурални и в които никой не би се усъмнил. Респективно, тези, които изглеждат все едно нарочно сте ги сложили там, а то най-вероятно е и така, нека да са един съвсем малък процент. Това беше всичко за днес от мен. Благодаря ви, че изгледахте до края. Успех и до нови срещи!